Така. Така. Това ще представим нашия проект. Хората без дай нашата нататък. Значи ние решихме да направим проекта с World Quiz този път, като за трети проект финален за тази година, който като функционалност има регистрация, основните неща, които са нужни, като регистрация, класирания на регистриране на потребителите, класиране, събиране на точки и така нататък. За сега сме подготвили, има вече 2 готови регистрации. Прави, ще покажеш ли? Трета, първо напред. Добре. Сега ще се регистрираме с нова регистрация. Пиши Спагае. Спагае. Реклама, така. И съответно регистрацията успешна и би трябвало да ни бъде. А за мейла няма проверка дали е не съм погледнал за точно този алгоритъм. Казва се, има, но тук няма интернет. Така. Така. И след като се... Логин. Колко е размазано. Не. Опа! Това беше та бомба. Ето. Сега да се чете. Така. Когато се логне потребителя, ще види този прозорец, в който се вижда класацията и съответно и нивата, които са до момента наличните. Сега. Примерно... Горе има писи потребител. Това е Мерцедес. Да, Мерцедес. Това не беше ли Титан? Шкода. Опитайте да се Когато потребител... как се вижда за него? Когато потребител отвори дадено ниво, ще види съответно логото и ще види колко точки може да му донесе отговора. Един такъв правилен отговор. Специално това... Така, и примерно въвеждаме и съответно ти казва дали е правилно. В случая е правилно. Ако го въведем цялото име? Само за едно, мисля, може и повече таблици. Не сме добавили проверка на... Но за момента за едно нещо стига. И в случая този юзър, който сме логнати, стана с 2 точки и аз съм на първо. Покажи таблицата, където се влиза. Така. И ето я. Така, сега. Ние по всяко време можем да взимаме от всичките нива въпрос. Да. И тук ги запазва информацията, когато потребителят е отговорил и когато потребителят отговори, запазва информацията вътре в това. На кои лога отговори, колко точки има, колко точки преди това е имало. Какво ще покажем и с останалите нива. Ето, примерно вече отговорихме на първото и тук изписва, че вече отговори, не може да отговори повторно. Не може да се трупат точките от едно и също лого. Примерно отварям още едно. И това също дава 2 точки. Мислихме така да направим. Ето, примерно, ако сгрешиш, ти казва, че не е вярно. Дава грешка. Дава грешка, не дава точки. Така. И съответно и ти добавя точки. А можем ли пак да опитаме на това? На същия, да, можем повторно да опитаме. И се увеличават и точките. Ето, примерно, още няколко нива има. Може да си го напиша правилно. И вече това съм преценил и съм сложил на предишното ниво даваха по 2 точки, това в момента дава... Зависи от трудността дава повече точки. Да, това вече дава 4 точки. И станаха 8 и този потребител стана на първо място. Супер, кой си има? Да, има сорт. Числата там, които са... Това е водата на регистрация, да, ID-то, което се създава в таблицата. Да. Да видим таблицата с логата.
Ето това е таблицата с логата. Пишете името на файла. Да, докъде е път, в смисъл може и с някакъв... Колко точки дава и верния отговор. Да. Супер. Значи това е... Това е отличен проект, има всички компоненти, които трябва. Ползваните и методи. Да, разбира се. Мислихме да направим отделно нещо само за метод. Значи наистина е... Покажи метод. Чакай, сега имаме го. Чакай, метод. Една секунда. Чакай сега. Спри дебъгването първо. Да, може да го спрем. Би трябвало да... Да, грешка. Така. Може ли спри го това? Фускри. Как беше фулскрина? Не е F11. Бате, дай си зум просто. Това не го ползвам. Не, така зум. Ама не се чете особено. Чакай. Не искаш и Alt F4 направо. И това ни е само... Опа, така. Така, това е метода, който решихме, че се за един метод ще може да намерим малко място. Използвам. Който да ни свърши някаква работа. Вие този метод го ползвате за... Този метод после го викаме за всеки един бутон, съответно на бутони и викаме по... Задаваме стойност. Тази стойност е като заявка, която заявка на where лого е равна на въпрос. Взимаме по този начин. Променяме логото, името, левел и така нещо. Супер. Добре, значи остава ви само да скачите описанието и описание на сайта. Аз съм направил там за проект 3 вече. И това е. Това е за 6 това проект. Може да видите, ако се чудите какво трябва да се Абсолютно. някакви въпроси ли да имате? Единствено само от всички материал от първия ни ден, само насихме се. Просто не можах и търсих, но точно не ми се получи. Мисъл такъв, не намерих точно приложение на него, не ми беше от полза. Всичко друго. В смисъл, то масивите реално се ползват за връзка с базата данни, ако искате да изтеглите някаква информация, ползвате я през масив, обработвате я и тогава я правите нещо. Показвате или я вкарвате пак в базата данни. Добре. Въпроси? Кое? Това е преди. Това е... Чакай секунда. Ти в момента не си пуснал. Да, ама ти в момента не си пуснал. Да правиш копия. Да. Да, аз изключих съм програмата и затова е, да. Иначе ще да ми появи, да се появи нови потребител. Да, в темпора. Кога главната папка прави данните, които вземе в началото при билда, и после по време на работата в приложението ни го държим. Да, като направите access и работи ги помни. Добре? Въпроси, някой нещо? Нямате въпроси, значи очаквам на такова ниво да се вас проекти на останалите. С метод и с база данни. Има въртване, тук видяхте, и ние ще направим има сортиране. Добре. Ами, само как продължаваме. Благодаря, учител. Благодарим за внимание.